И здравейте хора, аз съм Норд и сега правим една томбла в Пипи България. Значи тази томбла е доста хубава, доста добра. И да, ще ви покажа. Това ми е базичката, нали, малко мъничка, но пак си оцелявам в нея. Не ми трябва много голямо просто, за какво ми е. Значи, ето я. Значи, нали, Protection 4 на Breaking 30, само че тук е с Respiration 3. Меч Sharpness 5, Knockback 2, Fire Spec 2 и 25 легендарки. И да се запишете за тази томбла, първо харесвате клипа, абонирате се за мен и пишете, нали, запис тира и примерно никъде ви в играта. Примерно моята е Нордсър и пиша запис тира Нордсър. Сега просто съм си изключил чата и защото мразят да спамат постоянно и направо. И да, запис, лайк и абонирате се и чао.